Пожар изпепели къща във Врачанско. Инцидентът е станал тази сутрин в село Рогозен. Първите пламъци видели съседите и подали сигнал. Пожарът обаче се разраснал бързо и преди да пристигнат огнеборците, къщата изгоряла до основи. За щастие няма пострадали хората, и като собствениците не обитавали постоянно имота. Според съседи, преди по-малко от месец е извършен и вътрешен ремонт. На този етап не е ясна причината за пожара. Тепърва ще се изяснява дали става дума за късо съединение или умишлен палеж.